Здравейте хора! В днешното видео с Христи ще играем Brawl Stars, ама нещо ми се случи с акаунта и с профила в YouTube да снимам видеа и сега почвам от начало с първото ми видео в другия канал, Алекс Про, което е на Brawl Stars с Христи. И сега идва и Никол. Говори! Не, тя не иска да говори и сега да започваме. Само да открия Brawl Stars-чето. Те. И ще се редуваме с... И сега ще се редуваме с Христи с всичките герои. Чакайте, че тук има прескачки да не ни окъпат само. Ние сме опаръка в момента. И ето... Сега да започна с първият герой. Чакайте. А Христи знаеш как да се подредат? Чакай, че преместих това. Христи сами ги променя. Не съм аз. Аз съм Анелия. Христи си. Да, базико се. Айде. Не знам, тук пъше леко. Ето. Ето подредени са. Браво на Христи. И започваме с Нита да действаме. Чакайте, бе, трябваше добре да и 3 остава. После Христи да знаеш, че ще играеш с... Не знам с кой. Май се оприм. Ай, никога да играя, аз не искам. До планета! Има 50 хора до планета, да знаете. Ама това от моят отбор не тръгва. Айде тръгни. Започнахме първата игра и биеме те с кашоните. Христи, тук нещо си говори самичка, да я оставиме. Беги! Много вкусно. То най-новия бегу! Вземи си. Не мога. Мари, убих най-силния. Имам супер атаката. Добре ще сложа. На къде има хора? Така отивай да ги убиеш. Не! Той се разпална пак. Беги. Мари, спасих се. Спасих се. Направо се спасих. Никол, искаш ли ти да играш? Аз само ще играя. Христи, не знам защо дойде да снима при мен това видео, но не знам. Мари, идва този хот-дог, къде вирша? Биго, златният Еварекс Чако. Мари, тук се една вери дъжд от тия прескачки. Едгар, ела ми бе! Какво? Умрех. Айде, Спайк направи нещо. Браво, беги! Не бе, пет какъв си бе, айде. Маре. Social дам сме. Би. Ще загуба? Не, няма да загуба. Аз не се предавам. То пак, какво ми показва, бе? Ама аз съм умрял, да знаете. И само вече като доставя да направи нещо. И аз стоям да... Не, беги. Убивам най-новия. И умрех. Убих го, Спайк го уби. И айде първо место. Браво на мен! Както виждате, тук съм минал сега Brawl Pass, няма нищо. И сега започваме с Клът. Искам този скин. И започваме втората игра. Колт. Точно така. Бръжи! Започвай, нямам цял ден да снимам видео.
Би кутийките, бе. Ама още един код има. Браво, бе, Едгар. Едгар го унищожи. Отивам да убия тоя. Ако въобще може да се убие, убих го. Браво на мен. Тук с Никол се издаваме някакви звуци. Ще го убия тос. Папагал. Убий го, бе! Аре, бе, ще умра, бе! Аре, бе! Убий го! Те гарелно всички скачат. Тук просто, ако ги чувате, някакви цигани говорят. Хриси се завърна и аз направих... Хриси, да ти кажа, че с Нита направих първо място. Искам и аз да игра. На следващата игра. Нали каза на Никол да игра? Мара на 45 кръв останах. И умрех. Второ място. Сега Хриси е ред, сам да ти направя бролер. Чакай, че тук... Има бръскачки. Бегайте на това место. Не, бе, няма место. Те тук са спрени. Ма това е мокро бейката. Айде, идвайте просто на това место. И ако не забръска още един път, сега ред на Хриси играй с Була. С Була, избери си гейм опчето и започва играта. Така, искам да кажа нещо, че на Алек му хакнаха другия акаунт и сега си направи този. Аз го казах това в началото на видеото, да знаеш. Добре. Ама да запомнят хората. И се абонирайте пак за този акаунт. Разкачки пак. Хриси, започваш. Ами аз съм сляпа и не виждам. Ела тука. Тука. Хайде започва. Сега да играеш. Ясно? За сега съм направил... За сега съм направил едно второ място и едно първо място. Бегай, бе! Да те такава за чушката колко иде. И Хриси умря. Си Сигма да така. Сигма ще направим един, ще хубаво ще Кой падне. е Сигма? Да пръскаме малко пръскачката. Фонтан. Абе! Христо, просто елата тук. Ние само претръчваме с Хриси. Ела тук. Ела тук, Хриси. Тук има пръскачки. Абе, то от твоят бог нищо не прави. Бегай, че Дайнамайк стареца ще те убие. Старец. Това е дядка. Това е пире. Бегай, умрей. Хриси тук, що направи грешка и умря. Да имам и табата, да ви имам. Сега съм и аз. Не съм да игра. Хриси, се отказвам на ела, могате да... Играя с Брок, ще играя сега. Вече 10 минути снимам това видео. Хора тук някакви фонтани ми дават. Аре, почвайте. Не искам. Не, исках на друг геймът. На следващата игра ще го направя на друг. Не, има до планета. Той е емсот, до мен е до планета. Имаше май още един, той е Шнейт. Пишете в коментарите, че не знам.
Пишете в коментарите, че не беше до планета. И ето я Хриси. Не игай, че съм тук, защото ще разберат всички. Добре. Хълт съм. Хриси Хълц. Маре, той искам да го унищу. Аре бе. Айде, убих го. Първи кил. Пак има това друго. Хриси откри някаква гъба. Елата в Монтанеза и ще ни видите, ние сме известни. Не сме. Само Хриси е известна. Аз не. Да, защото се пише Тери в тип. Абе, какво става с Хриси да се променят света? Брат! Маре, убих. И ме убиха. Аз съм слънце, да отгорица, да ти кажа. Май ще умреме. Бегай! Още малко и айде се живих. Я виж, тук не се щасти от това. Добре, айде, че почнах. Беги. Они ме разсипах. Разсипах на мене. Маре, малко ме бръскат тия бръскачки. Някой ме греда. Някой око ме греда. След това видео ще си играем. Добре. Ще имаме Ой, умрях. 5 минути да играем. Защото ще се прибираме да спим. И Ще загубих. реме отново и ще лягаме да спим. Не играй. Не стига толкова игра, че видеото става вече дълго. Не бе, трябва да пробвам всички. Имам нещо. Стар доб, ще го отварям с нос. Супер е. Пинче. Това телефон вече. Да снимам видеото първо. Не знам, хора, за вас, ако ви е интересно видеото, оставете по един лайк. Почвайте, бе. Трябва да се сменя геймот. Това. Айде, почваме. Почваме с игра. Дай чая е. Бе! Дина! Това е тази Дина, бе. Тази Диня. Имам гаджет за метеор. Гадже ли? Гаджет. Като махаш за става гадже. Направи какъв е смисъл. Айде, убих един и първи рунд е наш. Искам аз сега да игра. Добре, на следващата игра. Не, искам сега. На следващата игра. Няма. Има. Скачвам върху Колт. Убих Колт. Мара, аз съм много добър, бе. Беги. На 5 кръв. Нещо ма. Но момчето се прави на агречение, той е българин. Българч. Добре, ама Хриси ще ме убие, той е карал. Какво? Не, само аз. Само аз е зре. И умря. Играй. С Алпримо. Дана. Можеш да стреляш. Виж какво правя. Натисни само така. Трябваше да се сложа една дяволската карта за кръгчетата, където е стрелвам. Айде, тримата срещу един. Мара, ти се телепортира. Претвърли го! Не, той е за метеор. Yes! Дай са сама си. Аз убих него, той уби мене, тъй че няма. Спечели. Браво на Хриси. От такова. Отваря другото. Добре, сменява на следващия герой, който е Бари пълен слабак. Бари верно е слабак. Той е пияница. И аз имам този скин. Добре. Браво. Чапките. Слаби са, реко. Май ще загуба с Бари.
убих Франк с багали. Не, ще ме убият. И умрях от някаква си отрова. Глупост. Глупост! Само малко да играем. Аз не искам други карти. Айде, еди на гонте нещо. Ма нещо ми става студено, Харис. На мене. Фъргам това. Много бомби. Айде, убих пак Франк. Искам да убия Дайнамайк, но той е прекалено силен и ще ме убие и съм само аз. И ще загуба. Бега. Не ме оцели. Мара не ме оцели. Омага, убих двамата с багри. Сам. Ето ме, виж. И Христи да ме види как ги унищожих и победих с багри. Искаш ли ти да играеш с Христи? И предпоследен герой. Не искаш ли да играеш? Да. Споко. Смени си гейм мода. Нали искаш да си смениш гейм мода? Не искам да го нокаут. Искам. Казвам. Добре. Аз до тогава отивам да видя гора. Нема, че е отровна. Защо ми се отказва да направя? Аз си казах. Абе, бачна бе! Не ме разсейваш. Ста твоите гъбо. Гъбичка. О, Гъбичка. ще загубиш. Крава лова еспаньола. А така? И Хриси загуби един рунд. Рунда през града. И сега май пак трябва да снимаме ония кръпчета. С лабубото и динозавър. Не. Искаш ли утре да снимаме още едно видео? А? Сега съм и аз. Последен рунд. Вече най. Минус 3 купи, плюс 3 купи. Хриси? Минус 3 купи, плюс 3 купи. И сега Роса, последният герой, последна игра и видеото свърши. Последна игра и горкото видео трябва да свърши. Карал Бел и Ел Примо. Та, що се е нагъзила моя герой? Но герой се е нагъзил. Само гъзове. Само гъзове. Айде, убих Ел Примо. А така убива и Бел. Ма той Бел не умря. Айде и Бел убих. Сега просто Карал трябва да убиеме с багари. Убих тримата. Аз съм много добър, бе. Я не ми пращай много, бе. Я гледай колко съм добър, бе. Пу, че си запращал тъпия парец, бе. Добре, за малко не. Умрях. Казах умрях. И май ще загубиме и както винаги загубихме. Аз уж съм силен, уж съм слабак. Това нормално ли е? Пишете вие, ако сте добри на Brawl Stars. В коментарите, да се не почудите. Загубихме. Загубихме. Ето, загубихме. И... това беше от мен. Приятели, надявам се видеото да ви е харесало. Ако ви е харесало, се абонирайте и оставете по един лайк. И много ми беше приятно да снимам първото видео в моя канал. И чао и Хриси да чуем какво има да каже. Чао. И чао до следващото видео.